Предоставям думата на представителя на коалиция БСП за България. Заповядайте, госпожо Нинова. Уважаеми господин президент на Република България, уважаеми господин министър-председател, уважаема госпожо вицепрезидент, уважаеми членове на Конституционния съд, дами и господа министри, ваши превъзходителства, уважаеми представители на съдебната власт, уважаеми президент Плевнелиев и председатели на Народното събрание, уважаеми представители на религиозните общности в България, уважаеми колеги народни представители, дами и господа и скъпи български граждани, пожелаваме на добър час на 47-то Народно събрание. Нека бъде един успешен, разумен и с най-добри решения за България и за хората 4-годишен мандат. Ние от коалиция БСП за България влизаме в този парламент с три приоритета. Първия – започване на истинската промяна на досегашния модел на управление. Възстановяване на държавността и на конституционните принципи на разделение на властите, правова държава, справедливост, равенство, свобода и мир. Второ, превеждане на държавата и на българския народ през кризите с грижа за хората. И трето, активна проевропейска външна политика на равноправни партньори с другите държави членки на Европейския съюз за ускорено приемане на плана за възстановяване и устойчивост на България и за придвижване напред на оперативните програми. Уважаеми дами и господа, преди 5 години, точно тук, ние назовахме досегашния модел на управление така. Паралелна държава на задкулисието и народ поробен от свой. Цитирам наши думи от преди 5 години. И започнахме своята битка. Бяхме сами и не беше лека. Тогава посочихме и най-големите си врагове. И те не бяха политическа партия ГЕРБ. Най-големите ни врагове бяха страхът и апатията. Отчаянието на хората, че нищо не може да се промени. Ние се старахме през тези години да им дадем сили и кураж. И преди 1 година хиляди български граждани излязоха на площадите. Преодолели този страх и поискаха промяна. И ние днес разбираме своята задача да направим тази промяна. За нас тя се състои в 3 прости неща. Първо, закони, приети с грижа за хората, а не в нечий личен и лобистки интерес. Второ, контрол върху прилагането на тези закони, защото каквито и закони да направим, ако те не се прилагат, няма смисъл. И трето, справедливо правосъдие за този, който ги е нарушил. Ако пресечем корупцията в зародиша и лобистките закони, ако направим администрацията бърза и ефективна и въведем електронното правителство, и ако реформираме съдебната система, то промяната е станала. Ние от коалиция БСП за България имаме едно предимство. Натрупахме опит в изстраданите ни 5-годишни битки с предишния модел на управление и затова сме наясно какво трябва да се направи стъпка по стъпка. Готови сме с конкретна антилобистка законодателна програма. Познаваме отпора и силата на задкулисието, имаме воля да се изправим срещу него. Едновременно с това обаче трябва да се справим с 3 кризи и да не допуснем 4-та. Намираме се в здравна, икономическо-енергийна и социална кризи. И трябва да проявим разум и мъдрост да не допуснем 4-та, политическа, ако не съставим устойчиво мнозинство и редовно правителство.
Най-важната и неотложна задача сега е да помогнем на хората в трудните зимни месеци, да стабилизираме икономиката и да се справим с COVID-пандемията. За нас най-големият проблем е ръстът на цените, обедняването и растящите неравенства в България. Нямаме достатъчно време, уважаеми колеги народни представители. Много бързо трябва да предприемем мерки за компенсиране на енергийно слабите семейства. Да не допуснем от 1 януари да се увеличат цените на тока за битови потребители. Да се осигурят дърва за огрев на семействата, които ползват дърва. Да подпомогнем бизнеса и запазим работните места. Да върнем училищата, детските градини, читалищата и библиотеките на регулирания пазар. Да се увеличат доходите и пенсиите, да стабилизираме болниците и медиците, да осигурим медикаменти и апаратура. А за всичко това трябва да имаме работеща икономика, която да осигурява приходи в бюджета и да положим усилия за плана за възстановяване и устойчивост и оперативните програми. Ние сме готови за тези разумни решения с програма за действие в първите 100 дни. Тя е и финансово разчетена. И тук идва сериозния въпрос пред всички нас. Приемане на бюджета за 2022 година. Дами и господа народни представители, и се обръщам и особено към новите колеги, попадаме в безпрецедентна ситуация. Не мисля, че имало друга такава, или поне скоро. Служебен кабинет, който е изготвил свой бюджет, очертаващо се, но все още не е готово мнозинство, което има друг в представите си за бюджет, тъй като вече има и допълнителни приоритети, и невъзможност до края на годината да бъде прият нито първото, нито второто. Нито този на служебния кабинет, нито евентуалния на бъдещо мнозинство. Ние няма как да допуснем всичко, за което се борим от години, и ангажиментите, които поехме към българските граждани в предизборната кампания, да останат просто празни думи. Всичко, което сме се ангажирали, трябва да бъде облечено в числа. Тези числа изразяват политики. И ние ще положим всички усилия това да стане максимално бързо. Искаме да си свършим работата до край. Искаме да се погрижим за хората. Те да разберат, че държавата стои зад тях, и никой няма да бъде изоставен сам в кризата. Ще положим усилия да се състави стабилно мнозинство и редовно правителство. В едно такова мнозинство и тук в парламента, старите колеги ни познават, обръщам се и към новите, можете да разчитате, че БСП за България сме предвидими и разумни. Ще бъдем социалния стълб и гаранта за стабилност на България. На добър час и успех! Благодаря, госпожо Нинова.